Дами и господа, добре дошли в епизод номер 2 от моето Майнкрафт създаване. И вече довършихме къщата. За мен става доста хубава. Тук имаме вазички за красота. Тук съм сложил фенсове, както прегради. Тук вече съм оставил място, печки, честове. Сега, отвънка, ето тук ще си направим мината. Моята идея е, тук има едно мостче и тук има езерци. Това мостче да води към една пещера и къде ще ни е мините надолу. Сега в този епизод ще направим този мост. Аз вече знам как ще го направя. Той е изключително лесен. Чакай да оберем този Sugarcanes. Нямаше близо една седмица клип, но няма значение. Сега има. Така. И една лека пауза ще направим сега, защото трябва. Така, тук съм. И сега трябва ни 4 ето такива. Ето такива слабове. Опа. Ще ни трябват към... Опа. Толкова. Толкова слабове. И от това дърво. Така, готово. И това дърво ще го прибирам. Сега. Тук съм го направил. Мисля, че е хубаво така с Sugarcanes. Тук малко гравел, цветя. Това сега го чупим. И тук слагаме и тези две. Тук явно има... Няма нищо. Опа. Ето така ги слагаме. И ако се че ми дава achievement, опа, за дърво, това е от новия снапшот. Би трябвало всеки да знае, че вече има нов снапшот. Тук е така. И това ще бъде така. Нещо бъгна. Сега това тук. Тук ще направим пак така. Мисля, че ще е хубав мост. Това трябва да го махна. Това просто така си го оставих, защото мислих първо да бъде малко по-различно. Но това може ще бъде най-обикновено. Това тук и тук. Сега те ги чупим, защото ни трябват. Опа, седим малко по-надолу. Ето така. Тук. Опа, къде сложих там? И след това трябва... Това сега ще падне. А не. И е така. И горе-долу това не е нашето мостче. Обаче е тук. Тук ще сложа такива. И да сложа тук фенсове, не знам. Горе-долу изглежда хубаво. Само тук слава. Това те неща да ги оберем тук. Не мисля, че горе-долу вече е готов. Така. Тук. И тук някакси е така. Мисля да има една пещера. Ето тук, където влиза нашата къде ще бъде нашата такова мина. Ето така. Но ще го направим по-красиво. Някак си.
Но този епизод няма да я правим мината. Само няма да я копаем до 11 ниво. Сега не мислим и нещо друго да направим, което е просто една малко градинка за пшеница. Яко стана. Само ако тук също осветих малко, да не се спам от зомбите. Опа, малко ладно. Малко повече дърво. Ето така. Правим толкова пръчки. Опа, наобратно. Така. Ще измислиха доста яки нови неща в Майнкрафт. Ако не сте гледали, има някои хора, които показват новите неща в Майнкрафт. Има един ендър кристал, който е много ма кефи лично мен. Където си го слагате. Ако не знаете как се прави, може да ви покажа. Обаче тук ще трябва да сложим слаб също. Това не е проблем. И ще трябва да направя още огради, защото са много малко. Ето тук и тук. Сега ще направя още малко огради и слабове, ще ги вземем и да направим фермичката. Тя ще бъде просто една обикновена ферма. Така. И още малко дърво. Е така. Толкова ще ни стигне. Не е нужда, няма нужда толкова много да правим. Но все пак. Точно не стигна. И те фенсове не ни трябва толкова много, но няма значение. Да си имаме. Да, доста яко стана от далече, доста яко изглежда. Така не може. Е така. Хоп. Тук. Така, така и така. Опа. Опа, какво направих? И защо? Не става. Няма смисъл. Защо не става? Ето то. И тук бамбука да си го оставя, защото го чупих. Така. И нашия мост е готов. Само... да, готов си. Доста яко стана всичко. Да преспим и да почнем да правим фермата. Ей, тук да прибера тези неща. Изчакайте малко. Така. Да си направим една мотика. Една дървена мотика. Ето така. Опа. Е така, готово. Те пръчки да ги приведем тук. Ширевете тук. И оградите. Да взимаме. Добре, тези оградите ни потребват. Сега. Къде работи?
Ще ни трябва вода. Така бързо ще ги правим. Да си имаме храна, хляб да имаме. Така. Такава мъничка ферма. Просто така. Искаме се да направим. Други епизод може да направим ферма за овце, за крави. Нещо такова. Нещо че ни трябва. Сега бързо да ги сложим. Едно вече изсъхна. Пак ще го правим. Така. Не че не ми слага вода, просто трябва само напред-назад, напред-назад. Така. И малко да осветим. Не, върху граите ще сложи торчовиче. Така. И тука. И тука. Обаче няма да правя врата. Тук просто ще направя две дупки. И готово. Сега ще направим малко огради. Тук един торч. И готово. Къща са много яка, също и тази мина, която ще я направим. Още малко. Толкова дърво. Ето така. И дървото ни не стига. Дори колкото може да правим. Така. Опа. Добре, тези 15 огради мисля, вече ще ни стигнат. Така. Тук. И да ядем. Готово. Добре, точно. Само една ни остана. И сме готови. Това мисля вече да бъде за този епизод. Направихме си мината. Другия или по-другия епизод вече съм я изкопал, защото няма смисъл да ме гледате само как копая. Малко ще е скучно. Добре, това ще бъде всичко за този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, харесайте го. И до скоро. До следващия път.